Здравейте! В момента съм в 30-та дистанционна седмица и в момента чакаме пред кабинета на доктора, за да направим един профилактичен преглед, да видим как се развива нашето бебче, колко е пораснало. И чакаме в момента докторката да се освободи. Ще се видим след малко. Здравейте! Аз съм доктор Катя Некова. Здравейте! Марина съм аз. Заповядайте с мен в кабинета. Ще се съблечете дребните дрехи. Аз да се въоръжа с очилата и да на нашите изследвания. Да ни кажете пак датата на последната си редовна менструация, да видим точния срок. 22 септември. Добре. Добре, 30 навършени седмици, чудесни. Да, вече това е всичко, което изследвания. Вие как се чувствате? Ами, добре, нямам някакви оплаквания. Единственото, което искам да ви попитам, тук имам апарат за кръвно вкъщи, така мера си го от време на време и забелязвам, че пулсът ми е много ускорен. 100, 101, 102. До сега, преди бременността, имала ли сте подобни проблеми? Не, смисъл, рядко съм имала някакви. При физическо усилие? Не, при физическо усилие. Не съм замерила просто, да. Сега ще ви видя, като ви измеря кръвните. Да, иска да разбера дали е нормално това. Понякога се отчастява, но е хубаво да се направи консултация с кардиолог, една кардиограма и да се види щитовидните хормони също. Защото понякога при повишение функция на щитовидната жлеза също може да се ускори пулс. Така че... Колкото пъти го меря, толкова пъти винаги е около 100. Необичайно, съвсем. Ще го измеря сега и ще видим какво става. Само да видя пак изследването. Искам да питам, вие приемате Молтофер в момента, нали? Молтофер, да, заради истинна, да, на хемоглобин. Да, т.е. 104 хемоглобин, добре. И витамини пи. Ами след един месец Молтофер, по една таблетка на ден, като струпвате витамини, ще ги спрете за около седмица, за да направим новите изследвания и да се изследва нивото на желязото отново, защото ако в момента, в който приемате витамините, в които има желязо и молтофера, направите изследването, то съответно ще бъдат фалшиво положителни резултати, ще изглежда нормално нивото на желязо и трябва минимум 5, 6, 7 дни на растеж има желязо, когато направим изследване на това ниво и витамини, в които има желязо, за да може да се ориентираме какво сме постигнали с един месец лечение. Добре. Иначе виждам всичко друго до сега е нормално, 3D екографията е нормална, с доплер е нормален, биохимичен скрининг правите нормален, влагалищния секрет няма никакъв растеж. Вие сте имала гъбички в началото, след това е пък контролиран и отрицателен. Да, след това пак имах, втори път ми взимах въгарещен секрет, отново имаше и пак също лечение. Повярвай. Мерси, това може би беше, защото в началото на бременността приемах антибиотик. Самата бременност занижава имунната защита на организма и предразполагаш фактор за развитие на гъбички. Много често се случва при бремени. Не е единичен случай. Края на бременността, като излезете по месец, след 3-4 седмица, когато ще се направят последните изследвания за приготовление вече за раждане, още повече, че при вас трябва по-бълни изследвания, защото вие сте раждали предната бременност, доколкото разбрахте с цезаровост. Тъй, че ще се наложи да се направи още веднъж влагалищен секрет, защото преди раждането трябва вече да е стерилно влагалище. Смисъл да няма растеж на болестотворни микроорганизми. Сега заповядайте тук, проверете си нещата. Да. Заповядайте да видим кръвното налягане. Искам да знам колко тежите и колко сте надава от началото на бременността. Ами 58 кг започнах. Да. Да легна, нали? Не, искам да ви видя кръвното налягане и да ви видя пулса първо. 58 започнах, в момента съм 70. Значи 12 до тук. Да. Прилично.
би трябвало 12 часа за цялата бременност. Еми, по българския вариант това е рядко. Съжаление, да. Първата бременност 17 кг качих и като гледам май сега... Той е генетично детерминирано. Има бремени, дето се прави като пръчки, има само по едно малко коренче и раждат тези деца и обратното. Да. Еми, при мен беше хем така 17 кг, хем едро бременце и това мисля, че и сега върви пак така по-едричко. Да, за 30 седмица, доста голямо коренче, сега да. Ще го измерим. Но пък, може би за момченце, както за сега казвам. Абе, по-ма не е решаващи критерии за големината и за килограмите, но ще видим. Да. Съвсем нормално е кръвното налягане. Това ще ви да пиете как е било плакване вашето. Аз не го усещам като цяло, смисъл нито задъхване, нито го усещам като сърцебиене. А имате ли чувство? А, точно това ще е да ви попитам. Чувство за сърцебиене някога? Не, не. Значи преди да съм била, преди да забременея, съм имала такова чувство, когато ми е било по-скорен пулса. Сега нищо не усещате, случайно го констатирате. Да, да. Ами в момента пулса около 80. Така аз ли го намирам така. И трябва да видим да с ръка на пулса да опитате няколко пъти вкъщи в спокойно положение, да. Така като го опипате, с секундарно да засечете. Да не е с апарата. Да не е апарата проблема. Добре. Понякога не са съвсем точни. А при бременните често има екстрасистория. Това е обичайно, особено в това по-напредно срок на бременността и всъщност това може да бъде причина при електронните апарати да не е всичко съвсем точно. Да. И тогава е по-добре, като има такива състояния, особено при високо кръвно, да се мери с обикновен апарат, а не с електронни. Да. Но ще го проследите, ако има нещо, ще се чуеме, за да вземем мерки. Да. В тази насока, която ми обясних евентуално консултация с кардиолог и ендокринолог с щитовидните хормони, иначе обиколката е 100. Закръглили сме. Да, за този срок и за малко повечко. И височината за 300 седмица е 32, значи това бебе дали малко по-едричко. Не знам, къде ти е едри бебето граждан. Ами и това е генетично детерминирано. Вие самата знаете ли колко тежка сте роден? Ами аз съм сърдила в края на 7-я месец и съм била 2 кг. Така че може би не е толкова показателно. Не е показателно, да. Но иначе като цяло брат ми се е родил и той е 300 някъде. А вашия съпруг? Ами той не се че. Е, да ли е роден? Не, толкова. Толкова? 300. Ами понякога едри бебета се раждат при гестационен диабет на майката. Но вашите изследвания до сега кръвната захар е нормална, доколкото виждам. Но под нормата беше. И няма и захар в урината, няма нищо, което да навежда на подобни мисли. Тоновете на бебето са съвсем добре. 135. На края на бременността вероятно ще се наложи да се направят и записи на сърдечната дейност на плода. Сега ще направим едно екографско изследване. Добре. Да видим горе-долу колко тежко са този срок. Да. Става бебето. Колко е порасна. А възможно ли от витамините за бремени така да надам повече? Ами, понякога засилват апетита. Но едва ли съм това причината. Ясно. Той казвам, че понякога е генетично тренирано. По отношение на храненето как? Това не смисъл нито повече, нито по-малко може би да речем от преди. Ти трябва заради анемията да наблегнете на белтъчната храна. Освен витамините, защото тя е градивен елемент и всичко, което съдържа. Ядки, безсолни, сурови, може да вземете кълнове в салатите. Всичко, което може да допринесе поне по едно яйце на ден, особено белтъка на яйцето.
защото така също има. Да, някакви гледам да хапам слоя повече. Месо, ако можете, защото не всички обичат, но да речем поне по 100-150 грама. Оценката ли? Аха, много в профилата. Но чудесно си вижда. Окото, маслето, устните, брадата и сега ще го застопоря, че после може да не го срещнаме така добре профила. За да ви го покажа. И ще продължа нататък, след това ще ви показвам повече. Ако имаме късмет след един месец, ще го гледаме на новия модерен 3D апарат, който ще пристигне. Но в момента се вижда чудесно. Устните се очертават добре, брадичката, профила, окото. Добре. Всичките размери са нормални, около 29,6 дни до 37,1 ден. Тоест няма някаква разлика между главата. Сега ще видим и диаметъра на... Договаря се за възрастта, да, не е по-голямо. Точно, за сега върви всичко наред. Но имайте предвид, че последните седмици бебето надава най-много по отношение на теглото. А вие сте още далеч от тях. В смисъл, всичките тия неща след 36 седмица се оформят под кожната масната към. Вие какво детенци имате до сега? Момченце. А сега момиченце ли чакате? Мисля, че пак момче. Момченце ли чакате? Да. Я да видим какво ще се види. От 3D-то се видя момченце. Да, и до сега, колкото пъти са ме гледали, се момченце казват. Добре, сега ще ти видим. Значи гръбнака е напред. Седалището. Отзад трябва да го търсим тук. Да, с малко въображение е тук. Обаче не е много така, като за гледане, да го снимам и да го покажа, защото всъщност напред е гърба, а коремната част и до пето са назад. Ръчичка се вижда тук, пръст и всичко, да. И... Крие се. Не, показа се, ама като за мене. За вас е по-неясно. Е, сега ще ви го покажа, тук ще го заснема. Още малко, значи това са тестисите. Ето тук вече. Зад, виждате ли чак къде прониква? Ето и това е пенисчето. То се вижда като черупка на охлюв отгоре, тестичето. Ето тук. Добре. Значи готови сме с сметките. 1776 грама в момента тежи бебето. Да, добре. Съвсем добре и си отговаря точно на срока, на 30 седмици и един ден дава повечето параметри. А главата 29,6, което е равно в двата случая на 30 навършени седмици, както е по датата на последната редовна менструация. Да. Плацентата изглежда много свежа и добре, т.е. това, че сте с анемия лека, не се е отразило понякога. Страда, но в момента всичко е наред. Около пълната течност е в достатъчно количество. Движи се добре бебето. До 36-та седмица все още ще има достатъчна пространствена възможност и ще го усещате по-силно да се движи. После ще по-намаляя движенията. Ръчички, кръченца, всичко се вижда в пръстчетата. Ето сега това е профила, за който говорихме. Тук главичка, челото, маслето, устните, брега. Маслето голямо ли му? Маслето не му е много голямо, прилично. Прав носен. Значи това е ръчичката, лакета. Да. И пръщчетата, блънта така е нагоре. Това е около плодната течност, която е достатъчно количество, въпреки че в този срок тя почва леко да намалява вече. Но при вас още не е. И свежата плацента, която ви показах.
Така че в момента всичко е наред. Окей, okay. Това да се чува. Да. Хайде да ви дам да си избършите хубаво. Заповядайте. Мерси. И здрави живот. Да видим само това проблем с курса да го отичим. Има ли го или го няма като момент. Такава спокойно положение вкъщи. Да. Защото... Примерно, да. Да, аз в момента не го установих по този начин. Да видим дали не е проблема с апарата. След един месец моето фер да се повторят кръвните изследвания, ако има проблем с пулса да се направят необходимите консултации. И вече 34-та седмица ставате след един месец, да. Ще излезете по майчество, вече тогава ще се направят всички необходими изследвания наново. И съответно, след като се направят всички изследвания, се дадат документи за зараждане. Консултацията трябва да бъде по-често, два пъти в месеца на две седмици. Тогава се мерят тоновете? И тоновете, и нарастването на плода. Прави се запис, заповядайки тези снимчици. И съответно вече, когато дойде време за... Само за момент да отворя. Да. Това нещо да отговоря? Ще се справя, благодаря. Само за момента, в който ще трябва една консултация допълнителна, говорим около 20 дни преди термина, до родова консултация в болницата, в която се изберете да раждате, за да се прецени дали пак ще раждате с цезарово сечение заради пелвифетална диспропорция. Т.е. десен таз е за плод за вас, за вашите размери на таза и предшестващото цезарово сечение.